Особено удоволствие ще ви представя и втората носителка на първа награда в тази възрастова група. Това е Корнелия Тотева. За нея е гласувала публиката в клуб Летен Дабъл, както и детското жури. Грозното момиче се събуди, малко по-красиво заранта. Някакъв човек, незнаен, чуден, беше го прегръщал през нощта. Грозното бе станало красиво, тихо се усмихна на деня. Не изми лицето си щастливо, че с него би измило и съня. Щастие с мечти неповторими, има ли те по света голям? Или само в сънищата има, да човек те търси самота, да човек те търси самота. Щастие с мечти неповторими, има ли те по света голям? Или само в сънищата има, да човек ти търси самота, да човек ти търси самота. Гонеше момичето мечтата, но мечтата спри смехулен звън. Тихо, тихо и пошепна на душата, пак ще дойда, само че на сън. Тихо, тихо и пошепна на душата, пак ще дойда, само че на сън. Щастие с мечти неповторими, има ли те по света голям? Или само в сънищата има, да човек ти търси самота, да човек ти търси самота. Гонеше момичето мечтата, но мечтата спри смехулен звън. Тихо, тихо и пошепна на душата, пак ще дойда, само че на сън. Тихо, тихо и пошепна на душата, пак ще дойда, само че на сън. Мисля, че разбра. Обикновено изпълнителите са прекалено развълнувани и после четат дипломите, на които пише: първа награда, награда на детското жури, награда на публиката, подаръка от госпожа Аладжова, наградата на публиката, наградата на детското жури. А от мен искам нещо да ти кажа. Чуваш ме вече, нали? Има едно старо еврейско пожелание,
което се казва на хора, които много се обичат. Пожелаваме ти слънце и през нощта. Бъди много щастлива!